Предлагаме да извикате министър-председателя на Република България Бойко Борисов да информира парламента по една изключително важна тема за националната сигурност и за външната политика на България. Вчера международни авторитетни агенции, цитирани и от български медии, обявиха, че НАТО създава нови многонационални сили в Черно море. Че тези черноморски сили на Алианса първоначално ще бъдат изградени около 4000 румънски войници, подкрепени от сили на 9 други държави. В региона ще бъдат разположени допълнителни кораби и самолети. Към българските пристанища ще бъдат изпратени още бойни съдове. Преди година и половина премиера Борисов категорично отхвърли идеята за сформиране на Черноморска флотилия на НАТО. Припомня ви позицията на българското правителство тогава, по-скоро неговата, цитат. Аз искам в Черно море да виждам платноходки, яхти, туристи, мир и любов. Не искам в курортите ми да се разхождат военни фрегати напред и назад. Какво е наложило промяната в позицията на българското правителство, ако то по някакъв начин е участвало във вземането на това решение? Какви ще са последиците за България? И мисля, че най-редно е българското правителство да информира официално българския парламент по тази тема, която е изключително важна за България и за нейната национална сигурност, а не да я научаваме от международни медии. Така че предлагам по процедура на правилника на парламента да бъде извикан министър-председателя да ни информира какво се случва в Черно море. Благодаря.